е Darhex. Днес той ще се катери на дървото. До там може би, ако може. И започвай! Това е някакъв глас от... И понякога ще правим влогове по половин час, може би. На PlayStation може. Хора, влоговете да знаете, бавно се качват. И ще чакате. Значи... За един ден ще качват. Ние един ден, днеска само снимахме 4, може би, клипа, с този станат 5. Ето тук ще се кача, защото по-нагоре мисля, че... Чакайте. Това е той. Сега дано се качи по-нависоко, но аз до там стигнах. Не, аз до там стигнах по-точно. Точно е до тук стигна. Да. И това е епизода за сега. И... Сега ще направя как слизаме от тук. Да, той сега, защото много знае как слиза. Да, много знам, ако стане голям фейл, да знаете, гледайте го до където съм се катерил до тук и да знаете, ама... Ще видим, когато се видим. Чакай, снимай. Чакай, моето момче. Моля ви, абонирайте се за нашия канал, коментирайте го и ще се видим, когато се видим, той когато слезне. И все още да снима малко, да слезна, да гледат хора. Дано да стане фейл. И това съм аз, да знаете, аз снимам сега. Човека, вижте колко... Това е момчето, което преди малко се катереше, да знаете. Аз правих там... Една катерушка пак догоре, ама не слизна. А тя катерушката беше точно ето там. И там беше и другата ама сега не се вижда. Чао! Това е хора. Това е клипа. Абонирайте се на нашия канал. И сега снимаме още един клип с едни деца. Покажи децата. Това са децата. Едното дете, другото дете и другото дете. Чао!